преди да отиде да вземе и върне втората папка на държавния глава, премиерът в оставка Николай Денков събра министрите на редовно заседание. Добромир Николов следи работата на кабинета. Здравей, слушаме те. Добър ден. За разлика от миналата седмица, този път вице-премиерът в оставка Мария Габриел присъства на заседанието. Преди 7 дни тя така и не се появи в залата, където кабинетът заседава. В самото начало Николай Денков направи традиционното си обръщение за начало на срещата на министрите, като този път отчете, че вече ще се работи, поне докато не бъде сменен на пост от служебен министър-председател, в предизборна ситуация и постави акцента върху нещата, които трябва да бъдат свършени в сферата на здравеопазването. В оставащите дни ще мобилизираме всички усилия на правителството да придвижим най-важните решения в полза на хората и на бизнеса, дори в среда на предизборна кампания без редовно правителство. Здравеопазването е от ключовите области, които не трябва да падат жертва на политическата нестабилност. Миналата седмица съобщихме, че от следващия месец над 400 лекарства ще бъдат безплатни. Днес ще предложим и важни промени в Закона за лечебните заведения. Промените въвеждат забрана за разкриване на нови болници до утвърждаване на новата здравна карта на страната.